През последните седмици чухме множество информация за закриването на големи заводи, занимаващи се с автомобилни части в различни места на България. В същото време Марио Драги пусна нов доклад, който говори за неспособността на Европейския съюз да се конкурира с САЩ и Китай. Повече по темата ще разговаряме с Никола Янков, управляващ партньор на Expat Capital. Здравейте, господин Янков. Здравейте. Между външните инвестиции в България продължават да са на нечувано ниско ниво. В същото време външни компании закриват своите производства тук и отиват в други държави. На какво се дължи това? Няколко са факторите, които определят поведението на чуждите инвеститори в България. Първо е, че най-сериозният фактор според мен е фактът, че България е изолирана в задния двор на Европейския съюз все още. Тоест ние не сме интегрирани напълно в Европейския съюз по отношение на еврозона и Шенген. Перспективата това да се случи също е неясна. Политическата нестабилност, разбира се, не помага. Но това държи на страна или, да кажем, в изчаквателна ситуация всичките по-големи проекти, които биха могли да се локират на наша територия. Другия проблем е общата политика на Европейския съюз по отношение на декарбонизация и, да кажем така, екология, която продължава през последните 10-15 години. Това засяга не само България, но деиндустриализацията, т.е. затваряне на производства, касае повече държави в Европейския съюз, като напоследък чухме подобни заявки и от Германия. Големи производители, като Volkswagen, може би ще споменем и за това, също заявиха на намерение да прекратят или силно намалят производството си в родната си държава. Така че дори в страна като България с най-ниските разходи за заплати, ние сме с най-ниските доходи в Европейския съюз, това не ни помага. Цената да се прави бизнес в Европа, данъците, които са основно от екологичен характер, емисионните данъци върху въглеродния отпечатък на производителите, са достатъчно сериозен разход, за да накарат инвеститорите да преместят своите производства извън Европейския съюз. За проблема с външните инвестиции се говореше още по времето на втория кабинет на Бойко Борисов, както и на третия. Тогава се отправяха много критики към него, че ги няма тези инвестиции. Когато той е паднал от вас, дойдоха нови правителства, които настояха, че техният голям приоритет е да докарат външни инвестиции. Отново не се получи. Сега се говори, България е нестабилна държава в управленско ниво в момента и няма как да ги докараме. Какъв всъщност е големия проблем и как да ги докараме? Дали като им предлагаме държавни облекчения, защото вече видимо, че не може да разчитаме просто на ниските заплати, които вече не са и толкова ниски, между другото. Държавни субсидии, ако наречем облеченията така, са невъзможни в рамките на общия европейски пазар. Или не, да кажем така, не без разрешение на Европейската комисия. Това, което се случва в някои европейски държави, например в Полша, които привлекаха огромна инвестиция на Intel в завод за чипове на територията на Полша, е държавата да стане съдружник, като инвестира като equity, собствен капитал, част от инвестицията, и по този начин споделя и бизнес риска с инвеститора. Но българска държава няма пари за такива начинания, да бъде се инвеститор в огромни капиталови проекти на големи компании. Другото, което липсва в България, освен интеграцията в еврозоната и в Шенген, е подходяща инфраструктура за големи индустриални предприятия. Ние просто не можем да предвижим напред-назад огромното количество стоки, които са свързани с, да кажем, производството в един автомобилен завод. Затова такива заводи в България и няма. Така че липсата на интеграция в Европейския съюз, липсата на адекватна инфраструктура в самата държава, ако щете и неясната геополитическа ориентация на страната, която е с единия крак в НАТО, но всъщност не съвсем. Знаете риториката тук каква е по отношение на Русия. Това също спира сериозните инвеститори да направят важната крачка. Това, което наблюдаваме напоследък, са наистина исторически ниски чужди инвестиции. Последната година мисля, че бяха няколко милиарда лева, но като извадите от това печалбата на търговските банки, която всъщност те са повечето от тях чужди компании, се брои в графата чужди инвестиции, ще се окаже, че ние сме може би на под 1% от БВП общия размер на преките чужди инвестиции в България. Такова нещо никога не е било. И в същото време изглежда, че икономиката върви сравнително стабилно. Все още това не се отразява на безработицата. Безработицата ни е ниска, но в какъв момент може би ще го усети? Икономиката върви доста бавничко. Миналата година растежът беше само 1,8% от БВП, което е историческо ниско ниво за България. Така че въпреки 20 милиарда лева бюджетен дефицит, които се натрупаха през последните години и бяха изхарчени от държавата, за да се стимулира икономическия ръст, това беше политиката на Асен Василев като финансов министър, дайте да харчим повече държавни пари, защото това по някакъв начин ще доведе до ръст. Такъв ръст не се наблюдава. И нито това дигна доходите на хората, нали, дигна инфлацията със сигурност, което изяде голяма част от хората, които нямаха стабилни доходи или имаха спестявания в банките.
но икономически ръст не се получи от това нещо и ние съответно и не привлекахме и чуждестранни инвестиции. Така че България не расте. Тя може да е стабилна, но стабилно закотвена към нулата. Това не е добра новина. И в този смисъл, при евентуално ново правителство, което не е сигурно дали ще се случи, трябва ли да се промени тази политика с харчовете? Тоест, тя до някъде е, може би, популярна, някои хора са доволни, получават бързо повишение на заплатите, но трябва ли да се примерим, че го няма този ръст и да се върнем към по-консервативна политика, към политиката на излишъците, която да ни даде определена стабилност за напред? Според мен трябва да преформатираме изцяло ролята на държавата в икономиката. Харченето на държавни пари е наркотик, който действа краткосрочно тази година. До година, когато спрете това харчене, всичко се връща обратно. Държавата дигаше доходите само на държавните чиновници, разбира се. В вашата компания, предполагам, никой не е дигнал заплатите за държавни пари. В моята също. Така че няма как държавата да повлияе върху вдигането на доходите, но когато натиска пазара на труда, вдигайки заплатите на държавните служители, тя остава на едно ниво. И по този начин конкуренцията вече на пазара на труда, държавата започва да се конкурира с частния сектор за кадри, с по-високи заплати. Това не е положителен ефект, между другото, защото в България има проблем с пазара на труда. Ние нямаме достатъчно човешки ресурси. Ние намаляваме демографски, намаляваме и заради емиграция. Имаме проблеми с квалификацията на хората. Това, между другото, е другата спирачка при чуждите инвеститори. Те просто не могат да намерят достатъчно квалифицирани хора, които да работят в сериозни технологични предприятия в България. А това, което прави държавата, е точно обратното, на което тя трябва да прави. Тя конкурира частния сектор с по-високи заплати в публичния сектор. Това ще спре частните инвестиции дългосрочно и ще забави растежа, доколкото го има изобщо, и ще намали още повече перспективата за привличане на чужди инвеститори. Новата политика трябва да е точно обратната. Държавата трябва да се измести от икономиката, да спре да харчи, да се върне към едни по-балансирани бюджети, да спре да строи големите инфраструктурни проекти с държавни пари, да се мени към концесионни принципи за привличане на частни капитали от чужбина, които са първо преки чужди инвестиции. За десетки милиарди евро, те ще завъртат всъщност икономическото развитие на България в следващите години. Но, за съжаление, така икономическа политика не се предлага от нито една от партиите, с изключение на Синя България като коалиция. И да се насочим към Европейския съюз. Марио Драги излезе с нов доклад за конкурентоспособността на ЕС. В него, както вече много хора предполагаха, Европа много трудно може да се конкурира с САЩ и Китай в момента. Той настоява за допълнителни разходи. В същото време в Брюксел вчера имаше и неголеми протести срещу плановете за закриване на заводите на Volkswagen и Audi, което говори за нестабилна икономика в Европейския съюз. Как се стигна до тук? Стигна се с политиката за декарбонизация и деиндустриализация от последните 15 години. Това, което виждаме в момента в много европейски държави, е затваряне на индустриални производства, затваряне на енергийни мощности, което е директен резултат от едно десетилетие на илюзии, че Европа трябва да стане въглеродно-неутрална територия. В същото време държави като Китай и Индия правиха точно обратното. Те увеличаваха индустриалното си производство и ако видите графиката за въглеродните емисии, ще видите как Европа намалява своите емисии примерно през последните 7-8 години, докато в Китай и Индия те експоненциално се увеличават. Там се вкарат в операции нови термоцентрали на въглища всяка година и то в огромни количества като мощности. Строят се нови заводи. Там този въпрос не се разглежда. Тоест, ние какво правим? Ние изваждаме индустриално производство от Европа, включително от държави като Германия и България, за съжаление, независимо от ниските разходи тук, и ги прехвърляме към Азия. Това нещо трябва да спре. Как трябва да спре? С заклинания и политически доклади на Марио Драги няма да се случи. Бизнес реагира на пари. За да задържите инвеститорите в Европа и да задържите тяхното производство тук, вие трябва да премахнете данъците, които ги мъчат в момента. Това са въглеродните данъци на първо място. Второто нещо, което трябва да се осигури в Европа, е фискални стимули за инвестиционни потоци. Европа е прекалено облагано място, т.е. данъци са високи. Трябва да се осигурят предимства, данъчни предимства, ако щете облекчение, за компании, които осигуряват дългосрочен растеж, нови работни места, индустриални инвестиции. Такива мерки за сега не съм чул да се предлагат. Т.е. ние констатираме проблема, но не нямаме конкретното решение. Не съм видял още така добър пакет, финансово обезпечен, с европейски пари, който да е насочен към привличане на индустриални инвестиции в Европа. Те първо трябва да видим политиката на новата Европейска комисия на госпожа фон дер Лайен, какво мисля в тази посока. Експерти тук са заявявали, че през последните години ЕС едва ли не е обявил война на капитала с идеята да премахне неравенствата, но в същото време пък е изгубил своята конкурентоспособност. И сега ЕС е на някаква
в някакъв момент, в който се чуди какво точно да прави, да се връща ли към своите стари политики или да продължава с тези, които може би не водят до резултатите, които се очакваше. Да, мисля, че беше Леон Блум, един премиер на Франция от 30-те години на миналия век, който беше казал, че икономическата политика на Европа е насочена към оцеляването на старите големи компании, а икономическата политика, американския капитализъм всъщност е насочен към формирането на нови като приоритет. Европа трябва да се замисли и да реагира повече по начина, по който Америка е построена като икономически модел. В Европа трябва да се насърчават ново възникващи компании, нови иновативни бизнес модели. Ние продължаваме като континент, като Европейски съюз, да мислим за оцеляването на старите корпорации, които са на 50-100 и повече години. И нямаме достатъчно механизми, включително за осигуряване на ключово финансиране на стартап ниво. Нямаме екосистема от Venture Capital фондове, която съществува примерно в пазари като щатите, които гарантират иновативни модели, динамично развитие на нови компании. Знаете, че най-големите компании с най-голямата пазарна капитализация в момента по света са възникнали последните 20-25 години. Nvidia преди около 30, да. Да, или да кажем 30 на години включително, повечето от големите имена, които се познават от хората. Такова нещо в Европа няма. Тук няма нито една компания от такъв характер. Ето там трябва да са насочени политиките на новата Европейска комисия към стимулиране на нововъзникващи компании с иновативни бизнес модели. Те трябва да бъдат подсигурени не с европейско държавно финансиране, а по-скоро с екосистема от частни фондове и банки, които да могат да подкрепят тяхното развитие. Това става, разбира се, с фискални стимули, основно и с регулации. Европа е свръхрегулирана територия. Това трябва да се промени. И тук е въпросът, защо континент, който даде на света Ферари, Volkswagen, Porsche, модни брандове като Versace и Dior. Що този континент вече не може да го прави? Сякаш изгуби своето умение да произвежда нови големи компании за иновации, докато САЩ виждаме, там е ясно. В Китай обаче имат много сериозни компании отново в иновациите. Защо Европа някакси забрави за тези нови неща и си стои сякаш миналото? Да, вие говорите за период преди 50, 60, 70 години, когато тези марки бяха еталон за качество и бяха така премиум лицето на Европа към света. На Западна Европа бих казал тогава, но на Източна Европа беше в съвършена ситуация. Но света се промени. Темпа на промяната се промени. Вече за година, две-три нещата се завъртат до такава степен като технологична промяна и промяна в потребителските навици на хората, че европейските компании просто не могат да се справят с това темпо на промяна. Те останаха закостенели в своето мислене, в своите бизнес модели, разчитайки на стара слава. Докато държави като Съединените щати всъщност прегърнаха промяната. Те са шампионите на промяната. Те се опитват да ускорят промяната, защото това е в полза на по-иновативните и по-гъвкавите бизнес модели, като техния. Китай е територия, където не бих казал, че се произвеждат нови неща, но те са изключително адаптивни по отношение на привнасянето на технологии, на адаптирането им и на ребрандирането им като китайски продукти. Тъй като там държавата е основен акционер в най-големите компании, достъпът до капитал не е проблем. Държавата просто финансира. В Европа нямаме такъв случай. А в Америка финансирането идва от доста сериозна динамична екосистема от частни фондове. И фондовия пазар. Просто. И тук като говорим за това, виждаме някои държави около нас как се осигуряват инвестиции. Примерно Гърция се осигури много голяма инвестиция от Microsoft. Турция успява да привлече китайски инвеститори. Можем ли да кажем, че има и ни държави в Европа? Турция не е част от Европейския съюз, но да речем, че има своята политика, които успяват да привлечат инвестиции. Говори се за добри числа в Италия, в Испания. Испанският премьер беше на посещение в Китай и призова да не се обтягат отношенията с Китай, да се намери икономическо решение. Можем да кажем, че дадени държави се справят по-добре, а други, като Германия, изненадващо или не, не могат да намерят път в новата среда. Не, аз бих добавил Румъния и Полша към отличниците, за които споменахте. Те привличат огромни по размер и сериозни като технологии инвестиции през последните 2-3 години. България, разбира се, не е сред тези държави. Причината за това е, както казах, изолацията на държавата от сърцето на Европа, от икономическото и политическото сърце на Европа, нежеланието или така перманентното самоотлагане по отношение на членство в еврозоната, което ние тук три пъти го правим. Сами си го създаваме това като проблем. Държаването на държавата извън Шенгенската зона, която създава, виждате какво става по границите с Гърция и Турция в момента. Точно това е актуалният проблем. Тоест, как искате да имаме огромни товаропотоци, да сме част от търговски обмен, след като тировете с километри стоят на границите ни.
Тоест факт е, че ние сме все пак изолирана територия и не интегрирана напълно в Европейския съюз е голям проблем за чуждите инвеститори. И това се знае. Липсата на работна ръка, за която вече коментирахме, квалифицирана и като бройка, също е проблем. И не на последно място, липсата на стабилно правителство, което да е сложило това в фокуса на своята политика. Това значи министри, които обикалят световните инвестиционни столици, говорят с големите компании на техния език и предлагат възможности и маркетират своята държава. Такива не сме виждали от много дълго време в България. А какво трябва да е отношението на ЕС към Китай? Сега има един сблъсък по тази тема. ЕС планира и ни ограничения за китайския внос на електромобили. В същото време някои държави, дори европейските производители, казват, че това не е правилно, че трябва да се намери нов модел на партньорство, който да е позитивен и за двете страни. Как трябва да действа Европа спрямо Китай? Трябва да е ясно на всички, че Китай не е капиталистическа държава. Те имат, да кажем така, смесен модел на икономика, но основният инвеститор в големите китайски компании е китайската държава. И техните менеджери са контролирани от китайската комунистическа партия. Те са така наречената номенклатура, както беше едно време в социалистическите държави в Източна Европа. Държавата в Китай подпомага по различни форми своите големи компании, в които тя е директен акционер. Тя продава по-евтина енергия, субсидирана, или пък осигурява по-евтино финансиране, или ги спасява от фалити, когато те са в проблеми и имат загуби, като инвестира допълнително пари в тях. Това дава основание на Европейския съюз и на други държави, като Съединените щати, да речем, да налагат защитни тарифни ставки, които да защитават своите пазарни производители, които не могат да ползват такива привилегии и подкрепа от своите държави, срещу китайските стоки. Така че това би трябвало да продължи според мен като политика, най-малкото да се запази потенциала на Европа, да не бъде унищожен от нелоялна конкуренция от страна на китайски производители. Докато най-малкото Европа се пренастрои и отново вдигне своя индустриален капацитет и технологичен капацитет да произвежда модерни стоки. Нещо, което отдавна е прехвърлено към Азия в по-големите европейски държави. Това според мен няма и да се промени. Още повече Китай като политическа позиция започва да става все по-агресивен в международен план. Знаете за тяхната заявка да си върнат със сила Тайван. Това би предизвикало огромни така последици в международната търговия, изолация на Китай и прекъсване на линиите за снабдяване от там. Както с суровини в някои индустрии, така и с готови продукти. Така че по-добре е Европа да изгради своята икономическа самостоятелност и това може да стане най-добре, когато има време да защитни мерки срещу китайските производители. И за финал, какви са решенията пред Европа? Марио Драги говореше, че задължително трябва да се намерят пари за допълнителни харчове, с които да се стимулира индустрията. Вие казахте, че Европа трябва да се нагоди към американския модел. Въпросът обаче, възможно ли е това? Защото Европа наистина през последните години говореше основно, трябва да заличим неравенствата, независимо на каква цена, за зелени политики. Настоява се, че в дългосрочен план зелените политики ще дадат резултат, просто трябва да имаме търпение. Те биха дали резултат, ако целият свят ги прилагаше, но както се оказа, прилага ги само Европа и съответно губи основните си производства в полза на основно на Азия, на азиатските държави, като Индия и Китай. Това нещо трябва да спре. Зелените политики на Европа трябва да бъдат ревизирани изцяло, така че те да не се отразяват като основен фактор за деиндустриализация, защото това работи точно в обратна посока. Нямате бедни държави, деиндустриализирани държави, които да са екологични шампиони. Там обикновено имате мизерия и екологична нищета. Т.е. колкото по-бедна една държава, колкото по-деиндустриализирана е тя, толкова по-малко би могла да бъде екологично чиста и полезна за своите граждани. Така че новата екополитика на Европа от последните 10-15 години трябва да бъде ревизирана. Декарбонизацията не трябва да бъде поставена като абсолютна цел. Фискалните механизми, които бяха сложени, включително въглеродните квоти, такси и така нататък, трябва да бъдат отменени. Трябва да се мине към нов модел на стимулиране на инвестициите и то от частен характер. Аз не вярвам в модела, където Европейски съюз с държавни пари, дали общо европейски, дали на национално ниво, може да субсидира и да кара някой инвеститор да прави някакви инвестиции заради това. По-скоро трябва да се стимулират с фискални механизми частните инвеститори да създават нови производства и нови инвестиции на зелено. Включително банките, които трябва да стимулират да кредитират дългосрочно, включително частни инвестиционни фондове и фондовете, регулираните пазари като фондовете борси, през които да се набира капитал, за да се реализират тези инвестиционни проекти. Това може да стане, като се освободят малко регулациите върху тези свръхрегулирани индустрии и се насърчат по начин, по който в щатите се случват нещата. Няма нужда да се открие топлата вода. Добре, много ви благодаря. Също. Никола Янков, управляващ партньор в Expect Capital.